Здравейте, хора, в момента правих тия четирите, да, това. Това също съм го правил от рока хартия. Ето. Това също от хартия и картон. И ето я голямата пиратка. Най-голямата. Нещо. Всичко. Тя е най-голямата. Ето. Опъщаките. Ето. Направих от голяма ролка. Ето и тук отзад. Да, всичко е окей. Тук съм си направил и такова. Как се правят пиратки. Ето. Ето първите, ако искате да гледате, стъпки. Ето ги и другите четирите. Така съм направил пиратките. Ето я. Ето тази пиратка. Ето я. Ето я. Ето я тая. За ето тази. Ето пак ще покажа стъпките. Да си направите. И добре, айде, чао!